Използването на по-твърда риторика в международните отношения не е рядко явление, обаче тя е белег на напрежение, което може да прерасне в нещо много по-сериозно. Какво се случва през последните месеци между Съединените щати и Иран? Направили сме на въоръжен конфликт, от който може да има и глобално въздействие с непоправими последици. Това ще обсъждаме във втората част на темите днес с нашия гост, международния наблюдател, господин Мартин Табаков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Табаков, за мен лично стряскащо звучи от устата на американски президент да чуеш признанието, че отменил буквално преди да се случи наредено от него нападение срещу друга държава. Как оценявате в момента вие заплахата между това да се случи реален военен конфликт между Съединените щати и Иран? Във всички случаи можем да кажем, че е налице ескалацията между двете държави. При това ескалация от ускорен порядък. Вие сам се позовахте с опита, на който бе споделен от Доналд Тръмп, че той буквално 10 минути преди да се случи тази атака, той е отменил. Но от друга страна, когато влеземе по-в детайлите, ще видим, че тази скала на ескалацията между двете държави все пак бележи по-ниските си точки към момента. Защото очевидни са няколко фактори. Първото е нежеланието на американския президент в период, в който той тъкмо си откри стартирането на предизборната си програма за избиране отново на тази длъжност. Той няма желание в този контекст да ангажира държавата с експлицитен, конвенционален военен конфликт с Иран. Защото знае чудесно, че това би било изключително непопулярно, не само сред целия американски народ, но и конкретно за неговата, за част от неговата електорална база, която е доста по силно казано пацифистки ориентирана, но има експлицитно желание Съединените американски щати да не се ангажират с нови военни конфликти. Нещо повече, това бе и личната заявка на настоящия президент на Съединените американски щати, че той не би тръгнал по скалата на инициирането на подобен тип конфликти. Тоест, той има такова обещание пред собствения си електорат. От друга страна, разбира се, нека да скажем, да споменем и Иран. Мисля си, че въпреки, че говорим за режим, който е силно индоктриниран, т.е. не можем да гарантираме, че той винаги ще действа рационално, но въпреки това смея да твърда, че там си дават чудесно сметката, че Иран също не може да спечели абсолютно нищо от реален конфликт с Съединените американски щати. Да припомним все пак как се стигна до тази ескалация. Свален безпилотен самолет на Съединените щати, много хора се останаха с впечатлението, че едва ли не е провокиран този конфликт, т.е. иранците да свалят американският дрон. Много е важно и за съжаление тук все още нямаме яснота. Познаваме двете позиции на Вашингтон и Техеран, но няма как на база на това, което знаем като информация, да отсъдим кой е прав от двамата. Важното е дали този дрон е бил в международни води или в териториални на Иран. Ако е било във втория случай в териториалните води на Иран, то това няма да е първия американски дрон, който е свален от Иран, когато е навлизал в тяхното въздушно пространство. Мисля си, че в този аспект е хубаво да разсъждаваме в посока на това, че, както казах преди малко, и от двете държави няма ясна заявеност и готовност за иницииран военен конфликт. Но вие споменахте за този дрон. Той обаче, боя се, че бе само черешката на торта, ако мога така се изразя, защото в последните месеци, половина-два, ние сме свидетели на редица събития в региона на Близки изток, за които е много трудно да не ги адресираме поне частично като част от играта на Иран. Какво имам предвид? В този период, за който говорим, ракети «Катюша» летяха като фойерверки в Ирак. Знаеме, че тези ракети обикновено се снабдяват от Иранската революционна гвардия спрямо тези проирански проксита, като местния клон на Хизбула, като Асаиб Алхак, и да не отличавам публиката с нови подробности, но Иран снабдява с ракети своите ирански проксита в Ирак. След това знаеме, че хутите в Йемен, които също имат логистично сътрудничество с Иран, т.е. Техеран ги зарежда с дрони и отново с ракети, не спира да обстрелват обекти в Южна и като цяло в Южна Саудитска Арабия, като тези обекти, които са под обстрел, обикновено са инфраструктура, свързана с техния петролен сектор, но за съжаление вече виждаме и разширяване на този обхват. Атакуват се граждански обекти, говорим за летища, атакуват се и инфраструктура, която е свързана с пречистването на водата и така нататък. След това напомням на публиката и че общо 6 танкера бяха персийски залив. Точно така. А ние знаем от друга страна, че Иран е минирал своите води по протежението на този персийски залив. Тоест, не казвам, че всяко едно от тези неща е направено от Иран, но това е почерка, който познаваме. Това е нещото, което
По принцип, като погледнем, направим една историческа ретроспекция, ще видим, че Иран има навика да добягва до такива средства. А затова вече свалянето на този дрон, заради който ескалираха нещата, за което е ясно, че Иран го е направил, те разбира се не го крият, въпрос е дали в чии води е бил. А той е просто абсолютната ескалация на така или иначе съществуващия антагонизъм между Съединените американски щати и Иран на терен. Припомням само, че те взаимно обявиха своите основни военни компоненти, Съединените американски щати, съответно Ислямската революционна гвардия, в това, че съответната организация е терористична. Тоест, според американското законодателство, ако един американски военнослужащ се сблъска с отряд или с военнослужащи, които са от Ислямската революционна гвардия, която е основен компонент от тяхната структура за сигурност, те са задължени да унищожат. Тоест, даваме си сметка колко чувствително, колко вдигнат залога. Плюс това говорим за един физически периметър, който е много тесен. Много е лесно да се стигне до подобно, до подпалването на фойерверка, който може да направи големия пожар. Само да ви попитам и да уточним и за аудиторията. Знаем какви са военните възможности на Съединените щати, но по-малко се говори за това с какво разполага Иран. Доколкото знам, техните военновъздушни сили са устарели, но пък, доколкото пък четем, противовъздушните им ракети с точно насочване са доста добри. Ами знаете ли, комплексен е проблема, когато говорим за иранските военновъздушни сили, и както вие споменахте, една от големите болки на режима на Техеран е, че техните военновъздушни сили точно са изключително стари издания на бойната авиация. Говорим включително за стари устарели американски самолети, говорим и за руски такива, но те няма как да се противостоят на всичко това, което евентуално разполага Съединените американски щати отсреща. И именно поради този експлицитен дефицит на възможностите във военно-въздушното пространство на Иран и арсенала, който Техеран притежава в това отношение, прави така, че Иран да инвестира изключително много ресурси и внимание в развитието на тяхната балистична програма. И тук вече възниква едно от немалкото съображение на американците. Знаем, че едно от тези големи конфликтни положения между Вашингтон и Техеран е тази ракетна програма на Иран. Самите иранци претендира, че те не развиват ракета от такъв порядък, която може да измина повече от 2000 км. Съединените американски щати по-скоро не вярват на това, а е допълнение, че те и това не им е достатъчно, когато говорим за ракетите. Но е много важно, защо Иран прави това нещо? Защо той си развива ракетната програма? Споменахме едната причина, това е, че тя трябва да компенсира очевидните им дефицити, когато говорим за тяхната бойна авиация. Втората е, че в Иран още е жив този екзистенциален страх по отношение на Ирано-иракската война. Те го помнят. Този спомен от онази ужасяваща над 8 годишна война е жив. И те не искат, иранците не искат да се стига до такава ситуация, в която те отново ще се наложи да се бият на иранска земя. Затова те развиват своя ракетен арсенал, затова те инвестират в редица проирански проксита, разхвърляни в Ирак, в Либия, Ливан, разбира се. И в Йемен и така нататък. Тоест това е част от дефанзивната, отбранителна концепция на Иран, с която да изнася, ако се случи някакъв конфликт с който и да е друг субект в реалната среда, то този конфликт да се развива извън земите на Иран и той да се води посредством такива прокси сили. Всичкото това е проблем за Съединените американски щати. Добре, те поискаха обаче заседание на съвета за сигурност. Какво е разположението на силите там? Дали може примерно едно заседание да реши този спорт и да се понижи напрежението надолу? Много зависи как ще бъде поставен въпросът там. Но от сега можем да кажем, че по принцип и Русия, и Китай с удоволствие, колкото ти да е цинично това, с удоволствие биха блокирали какъвто и да е консенсус по отношение на това какво се случва с Иран. Но другото ми основно притеснение е, че не това е форматът, който ще доведе до деескалация на напрежението. Боя се, че основният формат, който може да доведе до някакъв оптимистично развитие на така ли, че съществуващо напрежение между двете държави, трябва да е двустранен формат. И ето тук е по-нататъчно притеснение. И не изключително, чухме от иранска страна, че възможността за дипломатически разговори с Съединените американски щати са сведени до минимум, т.е. няма да се провеждат такива. Защо? Защото очевидно, че САЩ налагат нов кръг от санкции, последния от такъв, който може да почнем от буквално часове насам, таргетиращ вече аятолах. Това е нещо символно на първо място. Тоест, това, което ме притеснява е, че възможността за
дипломатическо разведряване на отношенията между тях е в голяма степен като персийските води около Иран, то е миниран. Може да се използва посредник, поне в дипломатическите среди винаги съществува такава възможност. Точно така и са няколко опциите. Най-пресният случай, той е емпиричен, за опит за посредничество между двете държави, бе делегиран на Япония с визитата на Шиндзо Абе, техния министър-председател, японски премиер. В Иран се боя, че тогава иранската държава леко-лекомислено и много бързо отхвърли посредническите услуги на Япония. Друга такава опция е, разбира се, Оман. Оман вече го е правил, когато бе сключено ядреното споразумение между този голямия широкия формат, от които, разбира се, и Иран. Трета такава актуална опция е такъв вид преговори да минат през Ирак. Но проблема пак остава същия. Очевидното нежелание на Иран да влиза в преговори с Съединените американски щати, докато Вашингтон таргетира държавата с много свирепи в интерес истината санкции, които буквално късат жива плът от икономиката на страната и не случайно тази икономика на Иран е в състоянието, в което я познаваме. Ние аз към днешните информация ще добавим пък, че Съединените щати ще предприемат дори нерегламентирани кибератаки. Поне в това отношение също могат да се предприемат някакви мерки, но това вече излиза извън сферата на официалните санкции. Но да кажем така, ако все пак се стигне до някакъв военен конфликт, какво ще е неговото въздействие върху региона на Близкия изток, Европа, изобщо глобалното въздействие, защото оттам насетне всеки един от нас може да направи следния разчет. Ще се повиши цената на петрола. Ще се включат в този военен конфликт и други държави. И оттам насетне тази ескалация, какъв тип оръжие ще се използва, не се знае. Ами, вие вече подсказахте част от отговорите, аз да добавя към тях. Първо правим изричното уточнение, че Иран, въпреки някои основни дефицити в своите военни възможности, не е Сирия. Иран е много по-сериозен фактор. А да таргетираш, макар и лимитирано, Сирия, както какъвто беше случай преди две години с изстрелването на 49 ракети Томахок по едно тяхно летище, ако това се приложи спрямо Иран, Иран ще има отговор. Затова казвам, че очевидно е, че когато говорим за Иран, говорим за държава с самочувствие и с много по-сериозни военни възможности, отколкото е Сирия. Но по-натам, ако не дай си Боже стигне някакъв конфликт, нека отчитаме и това, че в Иран има бежанци, преди всичко от афганистански произход. Възможно е при случването на някакъв хаос в тази държава, контрол върху тези бежанци, очевидно да бъде изпуснат и ние знаем на къде ще тръгнат, но опита сочи, че обикновено избират такива апетитни дестинации като Европа. Второ, става дума и за това, че през Иран минава един от основните артерии на наркотичния трафик, който пак също идва основно от Афганистан. Ако има хаос в Иран, то предполагам тогава, че Хептем няма никакъв контрол върху това измерение на нещата. За подобно случване на евентуален военен конфликт, за съжаление, има немалко държави от региона, които са за такова развитие. И това са преди всичко арабски държави, като Саудитска Арабия, като Обединените арабски емирства. Не бих изключил и Израел, макар че Тел Авив се държи сравнително, за стандартите, които е задал, се държи сравнително, а не толкова агресивно, колкото сме свикнали обикновено да го виждаме. Но това, което спира и това, което се уповаваме, наистина споделеното нежелание и на Техеран, и на Вашингтон да се стига до подобен тип развой. Да, но това наистина да е така, защото никой няма полза от, както казвате вие, само определени кръгове в определени държави имат полза от такъв конфликт, иначе международното положение и без това е толкова затегнато, че още един военен конфликт ще му дойде в повече. Благодаря за този коментар в днешното издание на Темите на Мартин Табаков. Така завършваме за днес. Дочуване и довиждане до утре, уважаеми зрители и слушатели.